Здравейте, приятели, аз съм Диген Бо и започваме с поредния епизод на Uncharted 4. Малко бях заед тия дни, затова не съм качвал никакъв клип. Но време е вече да започнем с следващия епизод и да ви зарадвам с продължение на историята. Приятно гледане! Сега сме с братчето на Нейтън. Ко беше там, бе? Имаше някакъв... Еленчета, май. Стане ли билят? Не успях. Шко на Америка така? Хедшот му направихме това. Малко патрончета. Насам ли трябва да отида? Location. Кой има тука? Динамитчета. Измахме си динамитчета, приятели. Тук.
Ето. Значи трябва да взема динамит, че ми свърши. Добре, то наше няма да помага. Аре, пич, помагай. Видяха ни... О, не, не, па... Граната! Задобряваме, unstoppable. Печелихме трофейч. Продължавам да си го мъкна самичък, обаче. Значи изобщо ни помага. Класниче. Вече ще можем да се покатерим. Тъй, сега на къде? Продължава. Опа, ето. Аха. Скоча тука. Че... Don't stop, gotta...
Ага, сега ще се покатери върху него сигурно. Къде бе? Тя са големи акробати обаче. Как ги убуха, бе? Как ги убиха? Яко. Да. Ай, аз ще малко динамич. Така, останаха ли още? Браво, браво. Е, това се казва. Teamwork. И много сакрифиси. Така. Сега трябва да се хвана тук. Ще направя е като за цирка. Катери се скача.
Добре, трябва да отидем там. Само че как? Аре бе! Добре, не умира то. Не от тук. Макар че... Дали ще мога да скоча така? Не е тук. Останаме, откъде трябва ми насам. Разгадахме го. Терентът бах с чудото. Тей...
деца. О, не! Умре. Браво. Това път вече помогна. А, значи да са с кръстосани мечове. Бенджамин Бриджмин. Сигурно ще е ключ. Сега какво ще намерим тук? Ще колко е страшно. Хм?
нещо в журнала, няма ли? Колко бързо го нарисува. Jesus, good thief, jerk thief. Ще добър, добър крадец има ли? Сега, ако я запалим, кой ще стане? Интересно. Чакво ги осветлим по някакъв начин. Сигурно ще отворим вратата. Там че кои точки. Нещо не се получава май. Не е така. Не е така. Я напробвам някакъв друг начин. Се предполагам се така. Обаче тия... И как така ще... Така. Тея ще ги направим да светят така. Тея ще светят така. Ali ve.
Така. Добре, ама това ще остана самичко. Това е от мен, The Game Boy, с този епизод на Uncharted 4. Ако ви е харесал, харесайте моя клип, абонирайте се за моя канал и споделете клипчетата, които правя. Това е от мен, The Game Boy. Чао, чао!